Не са много ястията, измислени по повод военни постижения. Едно такова е, например, тортата Малаков, за която ви разказахме преди половин година. За нещо друго ще си говорим днес, като за целта се пренасяме 263 години назад и отливаме на остров Менорка, втория по големина от групата на Балеарите в Средиземно море. През вековете тук са се заселвали финикийци, гърци, картагенци, римляни, вандали, маври, испанци, британци и французи. Именно последните дават повод за сътворяването на майонезата. От 1756 до 1763 година в Европа бушува 7-годишната война. В нея едни срещу други се изправят всички велики сили от онова време, а бойните действия се пренасят и в Северна Америка, Индия и Карибите. Основните противници са Великобритания и Франция, които спорят за влияние в новия свят. Една от целите на Луи 15, тогавашния монарх в Париж, е да разшири териториите на своето кралство не само отвъд океаните, а и в Европа. Апетитна хапка са Балеарските острови, които обаче са притежание на неговия колега в Лондон, Джордж II. Затова френският крал изпраща своя генерал Херцог Ришельо, който е праплеменник на кардинала, познат ни от тримата мускетари, начело на голяма флота, за да отнеме островите от британците. Херцогът има успех и на 28 юни 1756 штурмува крепостта Сан-Филипе, пазеща пристанището на град Махон, столицата на Менорка, откъдето прогонва английските войски. Това са историческите факти. От тук насетне започва легендата. А тя разказва, че в чест на победата над ненавижданите от местното население англичани, един останал неназован менуркински готвач измислил студен сос, който поднесъл на празничната вечеря на херцог Ришельо. Този сос така му се уследил, че веднага поискал рецептата и я занесъл в двора в Версай. Така започнал победоносния поход на майонезата. Всъщност за възникването на този студен сос има още два варианта, свързани с град Махон и френския генерал. Според първия, по време на обсадата на крепостта, един ден Ришельо се разхождал из градчето, потънал в размишления как да доведе начинанието до успешен край. Толкова бил умислен, че забравил да се храни. И когато най-после усетил вълчи глад, влязал в първата срещната кръчма, където му сервирали парче не особено лицеприятно месо, полято обаче с някакъв сос, приготвен от зехтини яйца. Херцогът много го харесал, привикал стопанина за рецептата, отнесел в Париж и нарекал соса махонески, от което по-късно станало майонеза. В третия вариант е замесена жена, дама от висшето общество на Махон, с която французинът имал любовна връзка. Една вечер тя му поднесла блюдо с въпросния сос, от който той останал не по-малко запленен. Виновни за разпространението на майонезата по света, такава каквато я познаваме, несъмнено са френските готвачи на благородниците от средата на 18 век. Днес майонеза се сервира в множество вариации към салати, месни гозби, яйца и какво ли не още. Принципът на приготвяне е съвсем елементарен и познат на всяка добра домакиня и на всеки мъж с амбиции в кухнята, стига да няма две леви ръце. Една от първите запазени в писмен вид рецепти от 1845 повелява 5 жълтъка да се разбият добре с половин лъжичка сол и сока на половин лимон. След това купата с яйчената смес се поставя в по-голяма пълна след и постепенно на тънка струйка се добавя половин литър зехтин, като през цялото време се бърка с тел. Това отнема около час, а накрая се подправя с малко бял пипер и половин лъжичка финна горчица. Горе-долу по същия начин и баба ми правеше майонеза, само че заместваше зехтина с обикновено слънчогледово олио, а телта за бъркане с миксер. Днес малцина се нагърбват да правят майонеза от дома, тъй като на пазара има много различни видове готова. Според европейските стандарти, одобрени от Агенцията за безопасност на храните, истинската майонеза трябва да съдържа минимум 70% мазнини, а за емулгатор да служи жълтък. Като деликатесна се обозначава онази майонеза, която има по-високо съдържание на жълтъци, както и по-качествено растително масло, отличаващо се с високо съдържание на ненаситени мастни киселини. Има и вегански варианти, които обаче нямат правото да се наричат майонеза, тъй като в тях няма яйца. Ако обичате майонеза, не бива да слушате така наречените експерти по здравословно хранене. За тях този сос е едва ли не враг номер едно, най-вече заради мазнините. Според мен тези хора не са особено щастливи, след като се лишават от вкусните неща. Не бъдете като тях!